Боже. Не мога да се включи. Филип, с коя е? С червената? Не, със синята. А, да. Айде, Филип, натискай. Ей, що не натискаш? Ма ти много силно натискаш. Да не луташ. Ма ти не стърваш, Филип. Натискай постоянно, тати, не го пускай. Давай, натискай, не го изтървай. Давай. Филип много реагира. Много бързо е кара. Не мога ли? Катастрофа. Жуката сериозен се. Преди малко техники. Бабон. Той, защото няма време и количките да гледа и да мисли. Да, аз да го държа, той да ги гледа. Давай. И да мисля, каквото да натиска. Давай. Филип, ще дадеш ли на мама малко? Не. Оу. Но, айде давай тогава ти. Давай де. Скучно стана, може ли да спирам? Не знам защо да реагира толкова. Айде давай. Филип, харесва ли си подаръка? Филип, харесва ли си подаръка? Баба и дядо. Давай натискай, Филип.